Нека си честитим първият учебен ден на новата академична 2012-2013 година. През започващата учебна година 870 студенти ще стартират обучението си в бакалавърските, магистърските и докторантските програми на Висшето транспортно училище Тодор Кабешов. 13 студенти от Литва, Полша, Латвия избраха нашия университет, за да се обучават за един семестър по програмата Erasmus. So, welcome to Vetio Erasmus students. Thank you. Този забележителен септемврийски ден бележи началото на новата академична 2012-2013 година. Ние ви обещаваме лек и безоблачен студентски живот. Ще има и тежки моменти, наглед непреодолими препятствия. Някои от вас може би ще се разколебаят и оплашат. Това, което искам да ви кажа, е да не се страхувате, да не отстъпвате пред проблемите, а да се борите с тях. Да вярвате в успеха, който ще бъде плод на вашето желание за развитие, до достигане на крайната цел, образование, за което се дошито и сте станали част от нашата академична общност. Уважаеми колеги, въпреки икономическата криза и ограничения бюджет, благодарение на усилията и гъвкавата стопанска политика, която се стремим да провеждаме, и тази учебна година ще започнем с нови придобивки. Създадена е нова лаборатория към катедра икономика и счетоводство в транспорт. Лаборатория по автоматизирани системи за обработка на икономическата информация. Напълно обновена е покривната конструкция на учебен блок 1. На същия блок източната фасада е поставена нова ПВЦ дограма. Северната фасада на ректората също има нова дограма. Ремонтирани са санитарните възли на учебен блок 2, учебен блок 3, 2 и третия етаж северно крило. От името на ръководството на Главно управление на Държавно предприятие Транспортно строителство и възстановяване ви поздравявам в повод откриването на академичната 2012-2013 година. За всички нас е известен фактът, че Висшето транспортно училище Тодор Кабешков е академична институция, основаваща се на богати исторически традиции, професионализъм, новаторство във всички области на транспортното строителство, източник на специализирани познания и отлично обучение. Тези думи можем да твърдим със сигурност, тъй като много от нас, днешните инженери и ръководители, сме негови възпитаници от различни поколения. Нека символичен извън на тази камбана да бъде съпроводен с пожелания към всички студенти, докторанти и преподаватели на Висшето транспортно училище Тодор Кабешков за успешни занятия и отлични резултати, за здраве и ползотворна работа през предстоящата учебна година. Добър час!